А не мислите, че като са поредната модна истерия, която ще се отиде след една година време да рече? Не, според мен няма да се отиде, защото имат много фенове. И ето вижте тук колко много хора и много им се кефят тинейджерите и просто много яки. Не ми вярвам с една година самата. Добре, а според вас това е причината да няма в България такъв феномен като тату? Ами, може би и българите въобще ще не са надраснали това ниво на създаване на звезди. Руснаците вече са много те имат толкова известни групи, като Гости Извушева, Земфира, аз съм луда фенка на Земфира. И може би заради това, но и ние може би някой път ще имаме такива, но още сме твърде назад в развитието си, особено в музикалния шоу-бизнес. Не ми пречи, но важното е музиката да е хубава. Харесвате ли така, като млади момчета, харесвате ли тези две млади момичета от тату? Да. Какво ви е мнението за това, че навсякъде по вестници и списания се пише, че те са лесбийки? Ами да, може това да е рекламен трик, но и да не е така, и това да е истина, според мен няма значение. Важната е музиката, която правят. Да, музиката е хубава и да, важно е музиката, не само не слуховете и както те казаха с нощи по шоуто на Слави, те, така да се каже, те обичат. И на тебе ти харесва това, че пеят на руски? Да, само малко не ми харесва, че малко се правят малко наобратни.